Бих я категория 50 кг, победа за Симонета Зеки Унгария. Следваща среща 50 кг, четвърт финал за Зехра Демирхан Турция, Емануела Люси Италия. Bahrain next match quarter final 50 kg in front of the hunter Key Emanuel Luis Italy. Challenge decision on red B. Attack from standing by red. Red 4 points. Challenge lost. C категория 68 кг, четвърт финал Нигар Мирза Сада, Азербайджан, Оха Масловска, Словакия.